Здравейте, добро утро! Часът е 5.25. Сега се отправяме с малко отиваме да вземем моделите, за да ги подготвим. Време е за екшън. Здравейте, аз съм Сен и съм бръснар в новооткрития салон на Асен Младенов, а именно Барбършоп Марти номер 3, който се намира в Сухата река, блок 18, вход В. Днес ми предстои първото състезание в тази сфера и нямам думи да опиша каква емоция има в мен днес. Благодаря на организаторите за това събитие и също така на журито, което ще ни оценява. Пожелавам успех на колегите си, пожелавам успех и на всички участници в това събитие и нека най-добрият победи! Хайде бъде един от моделите! Това е Станко! Станко, добро утро! Какво става, батко? Как си, братко? Какво викиш? Да побеждаваме, нали? Се тръгнем, точно така. И така, ето го. Моя прекрасен модел, Станко. И сега пътуваме към салона. Здравейте и отново, ето ги двамата модели. Това беше Станко. Това е Спас, който ще участваме с него в Old School. Така че сега следва подготовката. Ми освен аз да се включа вече. Вече съм пред салона. Днеска е много важен ден за нас всички. Добри ден! Добри ден! Добре дошъл, бе! Какво става? Здравейте, здравейте! Вече се събрахме. Надявам се да сте добре. Очаквайте нещо да видите зривяващо. Така че подготовката тече на макс. Очаквайте много скоро да видите за какво става въпрос. Yes. Благодаря ви за вниманието и най-вече и на румката, който без него сме да никъде просто. Какво правим, Кава? Мачкаме! Подготвяме се за състезанието! Се прибираме с победа! Няма как! Много ясно! Се прибираме с победа! Най-добрите! Е, нали знаете, не? Искам само да видим. Асенка! Да! В крайна сметка не е важно кой бие на битката, а кой след битката. Абсолютно! Гладна мечка хоро не играе. Гладни, така че наистина може да играем хоро без да хапнем. Е, това ми е любимеца в салона. Никога не се опаква. Която ми прическа да му направиш? Айде, момчета! Ние сме готови. Пожелайте ни успех, въпреки че ще видите, че ще имам успех. Не. Господ е добър, така че ние с Господ сме напред. И всички заедно сме едно. Барбършоп Марти! Асенка? Какъв е този бастун, бе? Ами, това е бастуна на брат дядо ми. От жезела на властелините. Айде, Асенка, тук сме вече. Айде! Привет! Е, гледай, ел патрон ми снима. Румбата, нали? Привет! Тук е пълно с браснари. Къде? И един лихвар. Здравейте, аз съм Румбата. Аз съм Калаян. Аз съм Давид. Аз съм просто лихвар. Отново.
Намираме се в Fast Academy. До тук минаха два рунда. Сега протича и третия. Така че ще ви разкажем малко по-набързо, така че заповядайте вътре с мен да ви разкажем малко повече кое къде се намира, кой какво представя и кой къде стои. Тук е лобито, тук може да си вземете кафе, вода, сок и така нататък. Тук е мястото на Джемисън, тук може да пиете едно питие, ако нещо не сте доволни. Едно питиенце и настроението ви идва. Да бъркат, нова колекция. Тук е мястото, което може да се направи татус и да ви остане за спомен от Battle of 22. Така че това са хората, които правят уникални татуси. Тук на тези рингове се провежда всичко това. В момента протича втория рунд от Battle. Както видите, в момента оценява журито на качество, на контури и на бързина. Мирише ли? В момента тече третия рунд, след малко сме ние.
никакъв договор за подкрепиха и бяха за...